В рамките на само два месеца груповата фаза на Шампионската лига започна и завърши. Вече сме наясно с имената на всички осмина финалисти, така че можем да направим по-смели и генерални анализи и изводи за представенето на всеки от отборите в турнира. Освен тях, в следващите минути ще ви посоча и нещата, които ми направиха най-ярко впечатление в двубойта от шестия кръг на груповата фаза. За да ги разберете, останете с нас. Започваме на борда гейм. Здравейте, вие сте с канала Board the Game, аз съм Ники. Моето първо впечатление идва от тежкото гостуване за Тотнам срещу Олимпик Марсилия. Шпорите постигнаха важна победа при доста наброй трудни условия, за които ще стане дума след секунди и въпреки това имаше доста недоволни сред тяхните привърженици. Имах привилегията да коментирам матча по традиция след като съм коментирал даден двубой. Веднага след него влизам за да прочита мнения, коментари в социални мрежи, в медии, особено когато говорим за английски отбор. А, мненията в английските медии са много. И не само сред български фенове на шпорите, но и най-вече сред английските такива, имаше бая хора, които критикуваха играта, представянето Тотнъм не бил впечатляващ, не бил бляска в това било незаслужена победа. И останах узадачен, признавам си. Отново стигаме до моята любима тема за объркания в футболен свят и Разбирания, поне за мен, на доста голяма част от хората, които имат любими отбори и обичат а, футбола. Не искам някой да се обиди, като казвам нещо подобно, но има мачове през сезона, в които твоя любим отбор просто се нуждае от някакъв резултат, за да постигне някакъв успех. Тоест, Тотнъм гонеше класиране за осми на финалите. Нуждаеше се поне от равенство. Накрая дори спечели с късния победен гол на Хьоберг и сега ще бъде в първа урна. Съжаление, което само по себе си е успех. Ясно е, че ние като футболни фенове сме взискателни, винаги се вглеждаме в детайлите, нещо не ни допада в играта, дори когато отбора печели, но има мачове, в които не можем да го правим. Не бива да го правим, а трябва само да гледаме крайния резултат. Още повече, при Тотнам имаше страшно сложни обстоятелства за този мач. Тотнам, който беше допуснал 7 гола в предходните си 4 мача преди този. А, имаше проблеми с печеленето на двубой в последните седмици. Не изглеждаше толкова уверен на игрището. Този мач беше петия пореден, в който шпорите допуснаха първия гол в своята врата и след това трябваше да е правят някакъв обрат. Тотнам, който е без Кулушевски и без Ричарли Сони с малко опции в атака, а отгоре на всичко Хюн Минсон се контузи през първото полувреме. Гостуване на велодром, където атмосферата винаги е ужасяваща за гостите, много негостоприемна, че дори с една затворена трибуна. Както видяхме, Олимпик Марсилия е стабилен от началото на сезона, може да не е феноменален, но се справя доста прилично и играе силно у дома. И първото полувреме беше супер неприятно за Тотна, Олимпик Марсилия доминираше, създаде голови ситуации, че накрая дори и поведе. На фона на всичко това, то се получи един куп от проблеми, Тотна успя да продължи напред като първи в групата си. За това аз просто не разбирам защо има недоволни. Да, схващам, играта не била хубава, но Тотна продължава напред. И това е най-важното и то като първи в своята група. Понякога като фенове трябва да знаем кога трябва да оценим такива неща и кога наистина е редно да критикуваме играта. За моето второ впечатление оставаме фокусирани върху двубоя на велодром между ОМ и Тотнам. И задавам въпроса, сериозно ли е да не знаеш правилата на турнира? Защото аз изобщо не вярвам на тези безумни обяснения, които ни даде Игор Тудор наставника на домакините, както неговите футболисти направиха. Един от тях беше Шансел Бенба, четох негово интервю. Той самия каза, на пейката са знаели, че равенството в последните секунди ни праща в Лига Европа, но ние на терена не знаехме. Тудор каза същото, да, така е, ние бяхме наясно, щава футболистите на скамейката, но тези на терена не знаеха, липсваше комуникация, не им предадохме тази информация. Вярва ли го някой това? За мен това е просто едно а, много простичко оправдание, което от щаба се опитват да направят за факта, че допуснаха безумен гол в последната секунда и така излетяха от Европа като цяло. В Лига Европа можеше да се справят доста добре. Кой знае, правили са го и в последните години. Хвърлиха един куп хора в нападение, за да бележат победен гол и да продължат напред накрая. Изчезнаха тотално от европейските турнири за този сезон. Игор Тудор беше изключително активен през целият матч. Той е винаги емоционален. Ръкомаха, скача, а, дори когато Тотнам контратакува за победния си гол, излезе на 10 метра от тъчлината, т.е. навлезе в игрището. Точно този човек ли, който постоянно е около отпора, е забравил да каже на своите футболисти каква е ситуацията в групата, защото другия матч завърши доста по-рано между Спортник Лисабон и Айнтрахт, тъй като на този още през първото време имаше дълго добавено време. Всички бяха наясно с резултата. Оказва се, че само в Олимпик Марсилия не са били. Аз наистина не го вярвам, за мен, за мен това е прекалено а, странно и се опитват по някакъв начин домакините на тази среща да прикрият гафа си и то се получи накрая доста комично, именно начина по който изпуснаха участие в Лига Европа, защото за мен се виждаше в края, че ОМ не може да спечели мача. нямаше такива сили, вече нямаше свежеста в играта, трябваше тима да се премира с Хикса, да си вземе третата позиция и всичко да приключи, и задавам въпроса дали в Пари Сен-Жермен на следващата вечер бяха наясно с правилата и с критериите, по които отборите се разделят при равни точки в класирането, защото в последните минути ПСЖ просто опитваше да си спечели двубоя си Ювентус, водейки в резултата, но този зареден с супер мощ нападение отбор на парижани не се хвърли в атака да бележи нови голове, след като вече беше ясно поне за всички останали, за всички нас, че Бенфика печели с 6 на 1 и абсолютно точно головата разлика на ПСЖ 16 на 7 за двата отбора и се стига до предпредпоследния критерий в разделянето на двата отбора, именно отбелязаните голове на чуштерен, след това има а, дисциплинарния. След това е дисциплинарната точка за натрупани жълти картони и накрая се стига до коефициент на Уефа, ако и с картоните не могат два отбора да бъдат разделени. Но ПСЖ не опитваше да атакува и да вкарва повече и по този начин остана на втора позиция. И след малко ще стане дума, че това си има своето значение. Преди седмица след петия кръг в груповата фаза на Шампионската лига, попитах колегата Йордан Грозданов един разговор, който може да видите на нашия канал, дали отпадането на Атлетико Мадрид е провал или разочарование. За мен това са две коренно различни неща. Заедно се обединихме около мнението, че има логика за една подобна елиминация на Червено белите Но след като те вече знаем, изхвърчаха от европейските турнири, изобщо завършвайки на четвърто място в своята група, аз казвам, поне това е моето мнение, че определено говорим за провал. Както на треньора, така. И на футболистите. Няколко дни след загубата от Кадиси, тя за мен е срамна с 2 на 3 за Атлетико. Поражение и срещу Порто. Да, Порто е класен отбор, който си преследваше победата и първото място в групата, но това по никакъв начин не уневинява Атлетико Мадрид. Да, знам, че много от вас дори също и са ни писали в коментарите и аз разбирам тази гледна точка. А, някои фенове на Атлетико казват, ние нямаме феноменални футболисти, не сме на нивото на Реал и Барса, а, нормално е понякога да страдаме да имаме проблеми. Е, окей, така е, но съжалявам. Атлетико Мадрид има достатъчно добри футболисти, за да бъде поне на трета позиция в групата си. Чемпионска лига. Да останеш дори зад Байер Леверкузен, което е ужасяващ от началото на сезона, особено в защита. При Чаби Алонсо няма някакъв ренесанс до момента. Това изобщо е неприемливо. Поне за мен и ако бях фен на Атлетико, щях признавам да съм много разгневен. Аз дори съм такъв, без да съм привърженик на тима, който води Чоло Симеоне. И в Атлетико трябва да си направят някаква много бърза равносметка, най-притеснителното, да оставим резултатите на страна, най-притеснителното за мен, като гледам Атлетико, че го няма сърцето, няма го душата в представянето на Лос-Рохи Бланкос, у нези характеристики, които виждахме преди няколко години под ръководството на Симеоне. Тази непримиримост, борбеността, битка биткаджиството, дори мръсните номера на моменти, този дух на Атлетико, на мен това ми липсва. И за мен това е най големият проблем в момента на този отбор. Но пък утешението е, че сега Атлетико ще може да се фокусира с по-голяма почивка между мачовете си в Испанското първенство и там при всички положения от тук на нещо различно от топ-3 също ще бъде огромен провал и този сезон към момента не се развива никак добре за дюшекчеите, както са известни у нас. Четвъртото ми впечатление е свързано с отличното, поне за мен, представяне на германските клубове в Шампионска лига. 4 от 5 отбора ще играят на 8 на финалите, едно страхотно постижение за германския клубен футбол, а пък и Барлер Ракузин дори ще играе в Лига Европа, не отпадна от европейските турнири, което също. Е бонус имаме Айнтрак, Франкфурт, Борусия, Дортмунд, Разенбаш, Портлацик, завършвайки на втора позиция. Знам обаче много хора ще кажат, тези тимове не могат да направят нищо специално на осми на финалите, но пък да видим. Няма как отбор като Борусия, Дортмунд, само заради историята, заради страхотната атмосфера при домакинските мачове да бъде отписван, срещу който и да е друг клуб, дори някой от най-силните гранове в Европа. Към момента Айнтрак Франкфурт доказа, че може да бъде много коварен. Беше в тежка ситуация в своята група. Накрая успя да обърне матч в Лисабон от 0 на 1 да стигне до 2 на 1 победа и да продължи и дори бе на косъм от това да си спечели групата и да бъде в първа урна. Лайпциг също ви припомням, че започна лошо аз в един от Анализите си след първия, втория кръг казвах, че германските клубове отново не се справят добре, че а, отново представянето им е прекалено слабо разочароващо, но ето че сега съответно провергаха и лаици като мен както се вижда. Така че всеки от тези тимове може да направи все пак нещо по-значимо на 8 на финалната фаза. Първо ще разберем заедно дали това ще се случи. Но след като в предишни сезони сме имали някои много наистина странни, преклено неубедителни представяния от германски клубове и в Шампионска лига, и в Лига Европа, сега нещата изглеждат по-различно и това би трябвало да радва хората, които следят Бундеслигата внимателно. Още един решаващ ключов матч за Милан и още една убедителна победа на русонерите. За първи път от ако не ме лъжи паметта, 2004 година сам, отбора на Милан вкарва по 4 гола в два поредни мача от Чемпионската лига. Категорична победа срещу Залзбург, продължаване в следващата фаза. За мен Милан не се огъна нито за миг в тази среща. Да, Залзбург имаше някои положения към края на първото полувреме, но не направи нещо, кой знае колко специално. А и тогава Милан вече водеше с един гол, а Милан се нуждаше от една точка, за да продължи към осмина финалите нещо, което също, ако не се лъжа, се случва за първи път от 8 години сами, се виждаше какво е желанията на русонерите наистина да прескочат в следващата фаза към елиминациите. За мен Милан в последните две години показва зрялост и умения именно във важните матчове, в които не се паникьосва, спазва игровия си стил, действа дисциплинирано в, обра... в отбрана, играе целеостремено с решителност, с темпо, наистина за самоувереност и това носи само добри резултати на тима от Стефано Пьоли. Така беше и при унази битка за четворката в края на сезон при битката с Кудето през миналия сезон. И сега ето това е още един мач, както и този срещу Динамо Загреб, в който някои хора вероятно са си казвали, може би Милан ще сбърка тук, нещата не са ясни. Не, нищо подобно Милан е перфектен. И разбира се да имаме предвид, че все пак срещу Милан беше един изключително млад състав на Залзбург. Най-възрастният титуляр беше на 24 години, средната възраст беше под 22 години. Евала, както се казва, на такъв отбор на треньора, Яйсле, който пуска много млади играчи и разчита на такива. Това е философията на Залзбург. но а, когато вече се изправиш в такива важни мачове с огромно напрежение, точно тази неопитност и младост трудно може да ти осигури успехи, но сега феновете на Милан разбира се празнува, че техният им продължава напред в Шампионската лига. Ако този епизод ви харесва, не забравяйте да цъкнете върху палеца нагоре и да го оцените с харесване. Станете наши последователи, защото ни се опъва числото 5500. И нещо не можем да го прескочим напоследък, но вярваме, че с ваша помощ това ще се случи с лекота. Оставете, разбира се, и вашия коментар, вашето мнение под видеото за развръзката на Шампионска лига до момента. С радост ще го прочетем и ще ви отговоря само да намеря време. Няколко минути за оценка на представането на отборите в 8-те групи, като са зелени точки до имената на отборите и съответно с печените точки съм оценил тези тимове, които за мен се представиха по-добре от очакваното и впечатлиха. Ясно е, с червено са разочарованията, с синичко са, според мен, тимовете, които се справиха спрямо очакванията. В първа група няма да правя някакви тежки анализи. В първа група Наполи със сигурност впечатли с факта, че спечели 5 от 6 си мача, изобщо Наполи е страхотен от началото на сезона. За Ливърпул не мисля, че е някакво огромно разочарование, че остава втори. Все пак тима на Юрген Клоп спечели 15 точки, загуби само в Наполи, което се бори все пак в графата поносими загуби, такива, които а, са логични. А, така че за мен втората позиция на Ливерпул е напълно окей. Разочарования със сигурност за Аякси и за Ренджърс, и от двата тима очаквах доста повече. Може би не да бъдат на по-високи позиции, но поне да бъдат конкурентно способни на лидерите в групата, това изобщо не се случи. В група Б, Порто за мен не е направил нещо невероятно. Да, от гледна точка на това, че драконите загубиха първите си два мача и въпреки това завършват първи в своята група, това е впечатляващо. Така че тук се колебаях дали за зелено или синь, синьо кръгче, но все пак слагам си защото аз лично очаквах Порто да продължи в следващата фаза и това е нещо нормално. Но от гледа на точка на печелянето на групата, да кажем, че Порто Хем играе на очакванията, Хем малко ги надскочи. Брюш със сигурност надскочи очакванията на всички ни и завършва на второ място. За първи път ще играе на осми на финали в шампионска Лига. Байер Левер Кузен мисля, че завърши на позиция, която му отива в крайна сметка. Дори трябва да са много щастливи. А спирините, че са на трето място, голямото разочарование в тази група, разбира се, Атлетико Мадрид. В група С Байер Мюнхен отново с 18 точки. На фона на трудните съперници на Интер на Барселона, Байер да има пълен актив от 18 точки за трети път в последните 4 сезона. Това е брилянтно постижение няма как да не бъде определено като впечатляващо. Интер също за мен впечатли с факта, че срещу Барселона не просто не се огъна, но взе 4 точки от каталунците и продължава напред разочарование за Барса, докато Виктория Пилзен да разочарова, че беше супер слаб като представяне, но срещу тези тимове някой мисли ли, че Виктория Пилзен може да завърши на място от последното. Разочарованието са а, липсата на каквито и да точки. В група D, Тотнам за мен завършва на напълно нормална позиция за продължаване напред и спорите имаха и късмета а все пак да попаднат в първа урна с 11 точки на първото място. Айтрах Франкфурт категорично, а, поне аз не очаквах да влезе в елиминациите, но германският тим го прави с тези 10 точки, с страхотно измъкване в края на груповата фаза. Sporting Лисабон за мен разочарован, най-вече заради факта, че започна с две поредни победи и след това спечели само една точка от следващите си четири мача. Съсипа се сам, общо взето тима на спортинг в мачовете с Олимпик Марсилия, с едни ранни червени картони, така че аз очаквах повече от лисабонските лове, докато от Олимпик Марсилия очаквах точно това вземане на последна позиция и дори не очаква Хоем да има шансове за продължаване до самия край. В група Е, Челси и Милан, според мен, всички очаквахме да продължат напред. Челси с 13 точки, да, впечатляващо е, че Челси започна с една от първите си два мача и след това постигна 4 поредни победи, но въпреки това е най-логичното нещо на хартия Челси да продължи от тази група, заедно с шампиона на Италия, не мисля, че е направил нещо невероятно, завършвайки втори. Зазбург. за мен дори по-скоро впечатли с този супер млад състав, средната възраст на титулярите стави на Залсбург е под 24 години в тези 6 мача от Шампионска лига. Така че да изпревариш Динамо Загреб си е добро постижение, докато Динамо, аз го казах и няколко пъти в по-ранен етап от сезона, този отбор за мен не е толкова силен, колкото тези тимове на Динамо от преди 3-4-5 години. Затова е напълно нормално да остане на последна позиция. В група F Реал Мадрид, всички очакваме да спечели групата си и да продължи напред. Направи го, така че а, нищо чак толкова невероятно. Докато при Лайпци говорим за едно доста силно представене. Също след сложен старт, за слагам зелена точка срещу а, името на германския клуб. За Шехтьор Донецк въжи, въжи същото тим, който аз мислех, че няма и да спечели точка в тази група. Накрая има 6 точки, взе точки от всеки от трите отбора. Спечели като гост на Лайпциг, две равенства с Селтик, едно равенство с Реал Мадрид. Великолепно представяне и Шахтьор заслужено ще играе в Лига Европа, докато Селтик ми е, може би, най-голямото разочарование. Той сезон Шампионска лига, казвал съм го и в други видеа, очаквах Селтик да се бори за втора позиция, за продължаване напред. Тотална катастрофа общо взето, но не и такава каквато направи Рейнджерс, не че разликата е огромна. В група G, Манчестър Сити също всички сме очаквали да бъде на първа позиция. Борусия Дортмунд за мен се представи доста добре. Надскочи моите очаквания, но ам, причина за това вземане е с лекота на втората позиция са огромните проблеми при Севиля. Пълно разочарование, само 5 точки за Севила, но поне продължаване напред в Лига Европа и Копенхаген не съм очаквал да бъде на различна позиция от последната и този тим в момента не е чак толкова силен и способен да се противопостави на тези съперници и се видя, че Трудно може да го стори, но поне спечели две точки. И в група H завършваме с факта, че Бенфика, разбира се, впечатли всички нас, завършвайки на първото място, макар и така с осмия критерий, който трябваше да раздели лисебонските орли спрямо Пари Сен-Жермен. При ПСЖ, сега не мога да кажа, че това е някакво гръмко разочарование, все пак отбора продължава напред, но като се сетим, че миналия сезон ПСЖ също завърши втори в групата, след това се натресе на Мадрид и отпадна, затова слагам едно незапълнено червено кръче. ПСЖ този отбор би трябвало да иска да бъде първи навсякъде, дори в груповата фаза, тук остана втори. Ювентус е ясно, без коментар, както е положението и при Атлетико Мадрид, макави Хайфа с три точки, дори мисля, че оправда очакванията. Последен е в групата, но пък победи Ювентус, което си остава паметен успех в историята на клуба. И една минутка за финал. Всеки, поглеждайки какви са урните, кой е спечелил групата си, кой е останал втори, може да прецени какви са възможностите за развитие при жребия, какви двойки могат да се получат. Не, нали, има как да ви кажа нещо чак толкова необичайно и нещо, което не ви е направило впечатление да ви покажа, но все пак искам да ви покажа какви са опциите пред Байер Мюхен. защото а, с тези три втори места на германски клубове, Бар не е доста ограничен като опции за съперници на осми на финалите и те не изглеждат никак приятно. Ясно е, Байер не може да играе с Интер, защото бяха в една група. От там на не говорим за Ливърпул, Милан в трета група, Борусия Дортмунд не може, ПСЖ е също опция за Байер Мюнхен и Брюш. Тоест .е. имаме Ливърпул, Милан, Пари сен и Брюш като възможни съперници на Байерн. С изключение на Брюш, шанса тук е едно към 4, едва 25% на Байерн да му се падне точно Брюш. А, разбира се, пак много хора биха казали, е то като искаш да печелиш Шампионска лига, такава е амбицията на Барен всеки сезон, рано или късно трябва да побеждаваш и най-силните, дали ще на смина финал на четвърт или на полуфинал, все тая и Барен не би трябвало да се плаши от който и да е съперник, особено след такова силно представяне в групата фаза, но все пак при Барен нещата не изглеждат никак добре предвид, че отбор е спечелил групата си. А, иначе от а, на втора урна ясно, ПСЖ изглежда като най-неприятният съперник, категорично е такъв, но и Милан, и Интер, и Ливърпул също ще се окажат нежелани съперници за някои от победителите в групите. Имахме все пак изненадващи такива, може би Бенфика, Порто, в някаква степен също така. Няма как да ви занимавам 20 минути с това кол-отбор, срещу кой може да се падне. Всичко ще бъде обяснено и по време на жребия, което ви припомням, че се тегли в понеделник от 13 за българско време. Може да го гледате дори по два канала у нас, както по BTV Action, така и по Max Sport 3 би трябвало да бъде излъчването. Пряко и да се запознаете с това какви ще бъдат двойките и се надявам, че след този реви ще имам възможности и да си намеря гост, с който да коментираме това, което се очертава в елиминациите на Шампионската лига. Благодарим ви, че бяхте с нас. Този епизод приключва тук. До нови срещи на Борда Гейм.